Здравейте, добре дошли в днешното таро четене. Ще попитам картите какво е нужно да направим, за да постигнем целта си. За всеки ще бъде различно, затова няма да определям конкретна сфера. Това, което картите ще дадат като насока, вие вече ще го приложите, естествено, ако ви резонира, ако може да ви помогне като посока, ще го приложите в знанията, които искате да преоткриете, за да постигнете целта си. Къде се намирам по пътя към моята цел? Да попитам първо, за да имаме някаква ориентация. Къде се намирам по пътя към моята цел? Излизате от някаква неяснота и илюзия, в която сте били или нещо не би било точно ясно. Усещали сте, нали, че искате да вървите напред, но в следващия момент е имало някаква неизвестност, нещо, което ви е пречило да продължавате. И сега навлизате в период, в който сте навлезли, най-вероятно в период, в който търсите баланса. Душата ви търси баланс, хармония, за да постигнете ваша цел, която е свързана с семейство, дом, сигурност, материална. Като цяло тази карта обобщава и чувства, и емоции. Най-положителната карта, може би, в Таро, десятка пентакли, една от най-положителните. Изобилие, любов, и за да намерите душата ви да намери тази хармония, вие вземате нещата в свои ръце и процеса е започнал, по който вие вече категорично тръгвате да реализирате тази ваша цел. Какво в момента ви спира или забавя? Кое е това, което ви спира или ви забавя по някакъв начин?
Ами първо вие нещо, което още си мислите, че не е приключило или че сте... спира ви това, че един вид може би нямате 100% силите да тръгнете от някъде, където все още мислите, че не всичко е изгубено. Или че тръгвайки оттам, дали ще бъде отношение или работно място, или бизнес взаимоотношения, любовни, няма значение откъде. Не сте сигурни, за да тръгнете. Това е дърп, като че ли нещо ви дърпа назад. И също това, че постоянно мислите, анализирате, търсите някакви отговори на въпроси. Може би и колебания, дали ще бъде правилно. Но всички тези отговори, които търсите, те са във вас. Просто е нужно да останете насаме със себе си и да зададете абсолютно тези въпроси, които имате досега, които сте имали, да ги зададете към себе си и сами да си отговорите. Да създадете някаква категоричност. Да изкажете това, което мислите и да поставите ясно на преден план приоритетите си. Защото не случайно тук излиза императрицата, което означава, че тук всички, които гледат и попаднат на това видео, изобилието, което желаят да постигнат в живота си, не е непостижимо. И ако нещо случайно, внезапно се е разрушило, то се е разрушило точно за да тръгнете по този път, да вземете решение и да бъдете императрицата. Просто е нужно да не чакате отговорите на въпросите да дойдат отвън. Защото те са във вас. И чакайки отвън да дойдат отговорите, това спира и забавя този процес за постигане на вашата цел. Каква ваша сила ще помогне да успеете? Каква е тази ваша сила, която ще помогне да успеете?
Ами, умението да комуникирате с хората, умението да успявате да се предпазите от всякакви нападки, да не можете да устоите на молби или на желания на хора, които определено вече се е наложило да направите някакъв избор, защото сте били много наранени, но това всичко то ще ви помогне да успеете и да намерите баланса между миналото и опита, който вече сте натрупали, и сега целта, пред която ще се изправите. Но опита ви от преди определено ще бъде силата, която ще ви помогне да намерите баланса и да успеете. Кое е най-важното действие, което трябва да предприемете? Кое е най-важното действие? Да спрете да мислите, да изпадате в отчаяние, в депресия, в зависимост. Да се наслаждавате на това, което вече вие сте поставили като цел. Да го отглеждате, да го обгрижвате. И да запазите баланса и стабилността, която всъщност ви се дава. Защото това изобилие, което ви се дава за постигане на тази цел, то не ви се дава случайно. То ви се дава, за да излезете от зависимост. От нещо, което ви е дърпало назад и сте се чувствали по-скоро наранени, тъжни, депресивни. Също така е нужно и да спрете да се колебаете. Кое и как ще бъде. Всичко ще си дойде
правилното време, но просто е нужно да гледате напред, без да позволявате вниманието ви да бъде в няколко посоки. Да следвате целта си, без да позволявате тази зависимост, дали ще бъде човек или някакъв друг фактор в постигането на тази ваша цел, но просто не го позволявайте това да ви оказва въздействие, за да може да се развивате и да постигнете целта си. Какъв урок е необходимо да научите? Какъв е урокът, който е необходимо да научите? Урокът тук се казва, че е необходимо да повярвате на вашата интуиция. На това, което ви усещате. Да го превърнете в действие. Да спрете да усещате, че ще загубите посоката. Необходимо е да научите, че само с решенията, които вие взимате и решения, които превръщате в действие, само така ще започне новото начало и ще излезете от трансформацията, в която се намирате. Ето, светлината се вижда. Но това е единствено само ако вие послушате вашата интуиция и вземете решение и конкретни действия за постигане на тази цел. Добре, какъв ще бъде резултата, ако следвате този път? Какъв ще е резултата? Справедливост, излизане от бедност, нищета, финансови затруднения, страх от загуба на средства, пари. Извинявам се. Просто ще получите справедливостта, която желаете. И да попитаме накрая, но ще извадя друга колода карти. Какво е най-важното послание на картите към вас за постигане на тази цел? Какво е най-важното послание за постигане на целта, който за всеки, нали, ще бъде различно, но правилата са едни и същи. Ново начало.
Какво е посланието на картите? Посланието е просто започнете да вярвате в себе си. Тръгнете смело към това ново начало с потенциала, знанията, които имате, защото за да постигнете вие целта си, вие сте взели решение и вече сте тръгнали за реализиране на... За втори път излезе десятка пентакли, семейство, дом, стабилност, материалност, изобилие. Следвайте пътя, като абсолютно всички натрупен опит, който носите със себе си, ще ви помогне съвсем да сбъднете тази ваша цел. Тук се замислих, че може би за някой също посланието ще е ще получите някакво съобщение, новина, обаждане, която може би ще задвижи по-бързо посоката за постигане на тази цел. Но като цяло вие сте тръгнали с мислите си. Или човека, който идва към вас. Също е възможно, нали, човек да е свързана с друг човек тази цел. Ще получите съвсем скоро новини, съобщения от него. И тук се дава ново начало. Дава се ново начало и постигане на стабилност, изобилие, много хубави карти, но много е важно да се взимат решения и да се тръгва за едно ново начало. Това е, за да постигнете целта си, просто е нужно да използвате абсолютно целият си потенциал, който и опит имате до сега, и да го приложите по най-правилния начин за вас, за да може да постигнете тази ваша цел. И последно ще попитам съвет от ангелите. Моля съвет от ангелите за хората, които ще попаднат на това видео. Какво е нужно да направят, за да постигнат целта си? Послание, съвет от ангелите. Паднаха двички. Баланс е първата карта. Вселената търси хармония, а ти си част от нейния ритъм. Ангелите ти нашепват, че когато намериш баланс в себе си, всичко около теб ще се подреди с лекота. И аз ви казах тук, ето картата си излезе също. Изобилие е второто послание от ангелите. Скоро ще усетиш приток на изобилие в живота си. Ангелите ти подготвят възможности, които ще те изпълнят с благодарност. Благодаря на картите, благодаря на ангелите, благодаря и на вас, които
бяхте с мен до края на това видео. Ще се радвам на вашите коментари и ако желаете, напишете ми доколко това четене резонира с вас и ако искате също може да споделите целта си и да напишете приемам. Желая ви здраве, успех и светлина за постигането на вашите цели. Чао, чао и до скоро!